Свят на ситен с демони, науката като свещ в мрака е книга на американския астроном, астробиолог и популяризатор на науката Карл Сейган. В нея той разглежда влиянието на псевдонауката и суеверията върху обществото и призовава за по-голяма рационалност и скептицизъм. Книгата анализира някои от най-разпространените форми на псевдонаучно мислене и показва как те се основават на недостатъчни доказателства. Обяснява как науката може да бъде свещ в мрака, която да освети реалността и да ни помогне да решим проблемите си. Разкрива красотата и влиянието на научното откриване и подчертава значението на скептичния и отворен ум, като разглежда ролята на науката в обществото и културата. Книгата «Свят на селен с демони и науката като свещ в мрака» поощрява читателите да бъдат по-любознателни, по-критични и по-толерантни.